ползвана и бранена, тачена и осквернявана, тайнствена и изучавана. Гората е едновременно близка и безкрайно отдалечена от нас. В голяма част от България тя е силно повлияна от човека. Съвременното общество като че ли е забравило нейния естествен облик. В част от своите защитени територии обаче, страната пази образци на девствени гори. Управлението на Регионалната инспекция по околната среда и водите в Благоевград са няколко резервата. Нека да се запознаем отблизо с пет от тях. Кои са те, къде се намират и какви гори опазват? Малешевска планина, по стръмен склон над река Лебница, се намира малък по площ резерват, наречен Соколата. До сущ като хищна птица, той зорко пази в обятията си едни от последните останали у нас високостъблени гори от Благун. Южно от него, в планината Беласица, е скътан друг трудно достъпен резерват. Конгура е стожерът в долината на река Петричка. Той охранява в пределите си стари гори от обикновен кестен и бук. На изток от Беласица се намира Славянка, наричана още с поетичното име Китка планина. Тя е убежище за голям брой редки растения, някои от които се срещат единствено тук. За да бъдат запазени нейните уникални растителни съобщества, включително реликтните гори от Черен бор, Черна мура и Борисова ела, е обявен резерватът Алибутуш. В съседство на Славянка се издигат острите бели зъбари на Пирин. В подножието на връх Ореляк се простира едноименният резерват. В него извисяват снаги еталонни букови гори.
Най-малък по площ е поддържаният резерват Тъмната гора. Той се намира в Дъбрашкия дял на Западните Родопи. Името му не е случайно. От короните на вековната смесена гора от ела, смърч и бук прониква много малко светлина. Какво се крие под определенията стара, вековна или девствена гора? Най-общо казано, това е гора, която следва естественото си развитие и от векове в нея властват единствено природните закони. Дори и в резерватите обаче, такива недокоснати от цивилизацията места са малко. Затова нерядко е трудно да се определи еднозначно дали една гора е стара или не. По-правилният подход е да се оцени степента и на старост. Въпросът е как? На базата на петте основни характеристики на вековната гора, екип от български учени и специалисти разработи критерии за оценка. Нека видим кои са те и какъв е биологичният им смисъл. На първо място, в старите гори не би следвало да има следи от стопанска дейност, като горски пътища, дърводобив, събиране на листников фураж и други. Защото това най-често води до съществени промени в цялата екосистема. Втора важна характеристика на старите гори е наличието на дървета с размери и възраст, близки до максималните за съответния вид. В недалечното минало лесовъдите са наричали тези рекордьори баби. Днес по-често се използва терминът биотопно дърво. Както подсказва и името му, такова дърво само по себе си е среда за обитание на други организми, като гъби, мъхове, лишии, а също и място за хранене и убежище на много животни. Старите дървета имат огромно значение и като източник на семена. Числеността им в гората зависи от редица фактори на средата, както и от биологичните характеристики на вида. Например, в изследвани площи в смесените гори от Черен Бор и Черна Мура в резервата Либотуш, средният брой на едроразмерните дървета на 1 хектар е 16. В горите от Благун, в резерват Соколата, обаче, той е едва 9. А в Буковите гори на резерват Конгура цели 32 дървета на хектар.
Трета съществена особеност на старите гори е тяхната мозаична пространствена структура. Какво означава това? Протичащите в естествените екосистеми процеси водят до периодичното загиване на единични дървета или малки групи от тях. Освобождават се празни пространства, така наречените котли. В тях светлинните и почвено-климатичните условия значително се различават от тези в околната гора и се създават предпоставки за заселването на други растения. Условията стават подходящи за тревистата растителност, както и за подраста на светлолюбивите дървесни видове. Фиданките са подложени на безжалостна конкуренция за място под слънцето. Видовият състав в котлите обикновено е по-разнообразен от този в околната гора. По-рядко, в резултат на природни катаклизми, каквито са лавините, гората бива напълно унищожена в даден участък. В тези случаи, след възобновяването си, тя има доста по-еднообразен вид. Четвърта важна характеристика на вековните гори е разпределението на дърветата по степени на дебелина. В резултат от непрекъснатите процеси на отмиране и възобновяване, дърветата са на различна възраст и с увеличаване на техния диаметър, броят им в гората намалява. Пета, но не и последна по важност особеност на старите гори е натрупването на големи количества мъртва дървесина в тях. Значителна част от нея е представена от лежащи или стоящи дървета с големи диаметри. Както количеството, така и състоянието на дървесината се смятат за много важни критерии при описване на старите гори. От съществено значение, например, е степента на разлагане на дървесината. В старите гори присъстват големи количества мъртва дървесина от различни класове на разпад. Наличието на предимно скоро загинали дървета с по-малки размери е свидетелство за по-млада възраст на гората или за съществуваща практика по събиране на падналите дървета. В някои части от резерватите Соколата и Ореляк
местното население все още се възползва неправомерно от тях. За сравнение, соколата, мъртвата дървесина е от порядъка на 30-40 кубични метра на хектар, докато в Конгура нейното количество е до 5 пъти повече. Защо е важно в горите да има мъртва биомаса? От петте разгледани показателя, които характеризират вековната гора, най-голямо неразбиране сред обществеността среща въпросът за необходимостта от мъртвата дървесина. Затова ще разгледаме подробно нейната роля. Във времена, в които България, Европа и светът страдат от промените в климата, предизвикани от увеличените емисии на парникови газове, горите са наш верен съюзник в решаването на проблема. При храненето си, процес известен като фотосинтеза, растенията превръщат въглеродния диоксид в органична материя. След отмирането им, въглеродът отново се освобождава в атмосферата, но това става много бавно, особено при по-студен климат. Ето защо мъртвата биомаса служи като дълготрайно хранилище за въглерода. Въпреки, че всички сме потърпевши от зачестяващите природни бедствия, за много от нас глобалните проблеми все още звучат абстрактно. Доста по-обозрима и съвсем пряко засягаща ни причина за запазването на мъртвата биомаса в горите е огромната й роля в превенцията на наводненията. Падналите в реките дънери локално укротяват силата на водната стихия. В гората мъртвата дървесина допринася за стабилизирането на почвата, особено по стръмни терени, като по този начин предотвратява ерозията. Гниещите стъбла, клони и листа абсорбират като гъба водата и подпомагат попиването й в почвата. По този начин те намаляват в значителна степен количеството на повърхностния отток. Разлагащата се мъртва дървесина подобрява структурата на почвата и нейната водопропускливост. Така, повърхностният воден отток преминава в подпочвен и равномерно подхранва изворите с вода.
Друга важна роля на мъртвата дървесина е да поддържа почвеното плодородие. Тя увеличава продуктивността на гората, като участва в кръговрата на веществата. Какво се случва след загиването на едно дърво? Фазите на неговото разлагане се различават в зависимост от вида му, от причините за смъртта му, както и от това дали то е паднало на земята или е останало в изправено положение. По-важното е обаче, че то се превръща в среда за обитание на цяла група организми, наречени сапрофити. Нещо повече. В резултат на жизнената си дейност, едни видове създават условия за заселването на други. Нека видим как става това. Сред първите колонизатори на мъртвите или загиващи дървета са гъбите. Те са представители на отделно организмово царство, което заема междинно положение между растенията и животните. В природата те имат важна роля в разграждането на органичната материя. В този процес участват и много насекоми. Под кората на загиналите дървета снасят яйцата си редица видове. Сечковците са едни от първите заселници. На по-късен етап видовото разнообразие на обитателите на мъртвата дървесина се увеличава. Сред новите й жители са бръмбарите от семейство еленови рогачи. Ларвите им се изхранват с мъртвата дървесина и прекарват няколко години в нея. Прогризаните от насекомите ходове улесняват навлизането във вътрешността на стъблото на бактерии и гъби. Други видове насекоми, като тези мравки, използват загиналите дървета само за квартира, но изграждайки мравуняка си в тях, те също спомагат за деградацията им. Гниещите дънери са подходящ субстрат за някои мъхове и лишеи. В по-напреднал стадий на разложение, върху тях прорастват също висши растения, сред които и дървесни видове. В последния етап на деградация в мъртвата дървесина се заселват червеите и стоношките. Ето как, в резултат на жизнената дейност на огромно разнообразие от организми, загиналите дървета постепенно се разлагат, превръщат се в хумус и обогатяват почвата с органични вещества.
Мъртвите дървета в напреднал стадий на гниене са от ключово значение и за възобновяването на някои дървесни видове, особено при по-голяма надморска височина. Сред тях е смърчът. Установено е, че когато опониците му се развиват върху дънери, обикновено те са с голям диаметър. Каква е причината за това? Мъртвата биомаса съхранява дъждовната вода за дълъг период от време. Благодарение на това, растящите върху нея смърчове са обезпечени от към този жизнено важен ресурс, дори при продължителни периоди на засушаване. Колкото по-дебело е гниещото дърво, толкова по-голям капацитет има да съхранява водата. Допълнение, върху мъртвата дървесина се развива огромно разнообразие от гъби, които също оказват положително въздействие върху растежа на пониците. От една страна е доказано, че в заетите от гъбите дънери съдържанието на вода и азот е забележимо по-високо. От друга, мицелът им влиза в сложни взаимоизгодни отношения с корените на дървесните растения, наречени микориза. Те са от изключителна важност за началните етапи в развитието на смърча. Благодарение на това сътрудничество, той по-ефективно извлича вода и хранителни вещества от субстрата, а гъбите получават наготово от него различни вещества. Ето защо липсата на опадали дебели дървета в гората може да повлияе негативно възобновяването на смърча. И накрая, но не на последно място, нека споменем значението на мъртвата дървесина за биоразнообразието. Тя осигурява храна, укрития и места за размножаване на много организми. Нека хвърлим повече светлина по въпроса. От показаното до тук за ролята на мъртвата дървесина в кръговрата на веществата става ясно, че тя е в основата на хранителната верига в гората. Наличието на голямо количество мъртва биомаса е предпоставка за богато видово разнообразие сред гъбите, които разграждат органичната материя. От своя страна, те са ресурс за редица организми, като тези ларви на насекоми. Хранейки се по гъбите коралки,
Те са почти незабележими заради миниатюрните си размери и покровителствената си окраска. Този бръмбър пък има строги хранителни предпочитания към пърхутките. Установихме още, че много безгръбначни животни са зависими от наличието на мъртва дървесина, тъй като поне част от жизнения им цикъл преминава в нея. Те на свой ред са основно блюдо в менюто на видове като белогърбия кълвач, който търси храната си главно по отмиращи или загинали дървета. Като място за размножаване, мъртвата дървесина отново има огромно значение за кълвачите. Предполага се, че хралупите, направени в сухи стъбла или клони, поддържат по-добри микроклиматични условия. Научни изследвания показват, че докато при големия пъстър кълвач около 35% от гнездата са в мъртви дървета, то при неговия близък роднина, средния пъстър кълвач, цели 70% от хралупите са издълбани в сухи стъбла или техни разклонения. При белогърбия кълвач половината от гнездата са в мъртви дървета, а останалите – в изсъхнали клони на все още живи екземпляри. Изправените сухи дървета предоставят квартири и на много други видове птици. Сред тях е и полубеловратата мухоловка, вид с висок природозащитен статус. Един от основните ограничаващи фактори за разпространението на тази птица е именно липсата на подходящи места за гнездене. Полубеловратата мухоловка зимува в Централна Африка и когато се завърне на пролет, много от хралупите вече са заети. В резерват Конгора обаче има много подходящи за гнездене на вида места. В съседство на мухоловката, двойка горски зидарки се е настанила в хралупа на един от сухите клони на вековен кестен. За да намалят вероятността от посещение на неканени гости, те стесняват диаметъра на отвора, измазвайки го скал. Някои птици свиват гнездата си под лющещата се кора на загиващите дървета. В този вековен дъб в резерват Соколата е снесла яйцата си градинска дърволаска. Съхнещите кестени в резерват Конгора също предоставят отлични условия за вида.
тесните пространства между кората и дървесината, малките им са защитени както от неблагоприятни климатични условия, така и от хищници. В иглолистните гори на резерват Алибутуш, техните близки роднини, горските дърволаски, отглеждат потомството си при аналогични условия. За орехчето, едно от предпочитаните места за построяване на гнездото е сред корените на повалени от вятъра дървета. В резервати като Тъмната гора и Алибутуш, където има изобилие от подходящи субстрати, то има богат избор. Видът е полигамен и за мъжкия е улеснение, когато женските му гнездят в близост една до друга. Смокът мишкар е змията с най-изразен дървесен начин на живот у нас. Видът също е зависим от наличието на гниещи паднали дънери, тъй като под тях снася яйцата си. За някои животни, мъртвата дървесина е от изключителна важност като убежище. Във влажно време, дъждовникът напуска комфортната си квартира в търсене на храна. Индивидите, които вече са заситили глада си, бързат да се скрият под шумата и опадалите дървета, където температурата и влажността са оптимални за тях. Освен на сушата, мъртвата дървесина има огромно значение и за водните екосистеми. Падналите стволове като естествени бентове създават локални участъци с по-бавно течаща вода. Там рибите могат да хвърлят хайвера си, а също така използват дънерите за укритие. Дали обаче наличието на мъртва дървесина не създава опасност от масово развитие на патогени и паразити, които да унищожат гората? Вероятно, най-красноречиво може да отговорим отново с въпрос. Как е оцеляла гората в милионите години на еволюция при естествено натрупване на мъртва дървесина? Действително, при суша, екстремни температури, киселинни дъждове или други стресови условия,
естествените съпротивителни сили на дърветата отслабват и те стават по-податливи на заболявания. Понякога, дори без видима причина, здрави индивиди могат масово да бъдат нападнати от патогени или паразити. Например, през есенно-зимния период в Конгура се забелязват дребните оранжеви плодни тела на гъбата Крифонектрия паразитика, с която са заразени много от кестените в Беласица. Тя причинява заболяването ендотиев рак, от което дърветата, включително и фиданките, масово съхнат. Има индикация обаче, че вече се разпространяват и слабопатогенни щамове на тази гъба. Те не убиват растението, а подобно на ваксините му създават имунитет. Този пример показва как в природата функционират саморегулиращи се механизми, които ограничават деструктивните процеси. Какво е значението на вековните гори и защо е важно съществуването на резервати, които да ги защитават? За опазването на биоразнообразието ролята им е безспорна. Това важи в особена степен за редките и застрашени видове, които обикновенно не се срещат в стопанисваните гори. Този факт може би най-добре би могъл да се илюстрира с примери от периферията на някои от резерватите, където човешкото присъствие е по-осезателно. За видове като белогърбия кълвач, които са тясно свързани с мъртвата дървесина, оцеляването в тези условия е предизвикателство. Обикновено видът се храни по стари, болни или загинали широколистни дървета. Ограничените ресурси обаче принуждават този мъжки екземпляр да търси храна по непривични за него места. Невъзможно е било и откриването на подходящо дърво за гнездене. Затова тази двойка е прибягнала до това нестандартно решение. В територията на птиците липсват мъртви дървета. Няма дори и съхнали разклонения по живите буки. Ето защо те са издълбали дупка в този откършен от вятъра клон, който се е заклещил в чатал на дърво. Тъй като кълвачите всяка година правят нови хралупи за гнездене, нуждата от голям брой стоящи сухи дървета е огромна. Липсата им може значително да редуцира популацията на тези птици. Неволите на двойката кълвачи са трогателни, но ако бъдем реалисти, трябва да признаем, че ефективното опазване на видовете и техните местообитания
е възможно само ако е пречупено през призмата на изгодата за човека. Затова да разгледаме важността на вековните гори за нас, хората. Кълвачите са важен елемент от горската екосистема, защото са еквивалентът на лекарите в нашето общество. Хранейки се по болните и загинали дървета, те предотвратяват масовото размножаване на някои видове безгръбначни животни, които ние обикновено окачествяваме като вредители. Опазването на редките видове би могло да носи и финансови облаги на местното население. Бързо набиращо популярност у нас хоби е наблюдението на птици и фотографията на дивата природа. За да подпомогне развитието на този устойчив тип туризъм, Регионалната инспекция по околната среда и водите в Благоевград създава опознавателни маршрути в петте резервата. За немалка част от нашето общество от съществена важност са и ловните видове. За тези животни горските резервати служат като естествени развъдници, които захранват с дивеч съседните ловни райони. Това обаче е възможно, когато в защитените територии няма бракониерство и популациите на ловните видове в тях са с увеличаваща се численост. Старите гори са от първостепенно значение за опазването и на гъбите. Защо обаче тези организми представляват интерес за човека? Факт е, че те са един от най-важните, но същевременно и много подценяван компонент на горските екосистеми. Значението им за хората далеч не се изчерпва само с ядливите видове. Вече споменахме за ключовата им роля в кръговрата на веществата, както и за симбионтните им взаимоотношения с дърветата, които увеличават продуктивността на гората. Освен това, някои гъби произвеждат съединения с противотуморно действие, които могат да се използват в борбата с ракови заболявания. Поради всички тези причини, отровните и условно ядливите гъби също имат огромно положително въздействие върху природата и живота на хората. Значението на старите гори за формирането на климата също е неоспоримо. Вече отбелязахме как те спомагат за намаляването на парниковите газове. На местно ниво
Горите като цяло допринасят за поддържането на по-постоянни денонощни и годишни температури. Благодарение на въздушните течения, горските масиви оказват влияние върху температурите в околните територии. Освен това, според някои учени, над горите падат повече валежи. Водорегулиращата и почвозащитната роля на старите гори е огромна и добре известна. По време на дъжд, преди капките да достигнат до земята, те първо преминават през короните на дърветата, които значително укротяват разрушителната им сила. Гората играе ролята на преграда и колкото по-гъста е тя, толкова по-успешно изпълнява тази своя функция. Вече видяхме как мъртвата биомаса улеснява просмукването на водата в почвата и предотвратява формирането на голям повърхностен отток. Дървесната растителност покрай реките стабилизира техните брегове и предпазва от опустошения при проливни дъждове. За да може обаче вековната гора да върши ефективно своята работа, ние трябва да й предоставим терен за действие. Заеманата от нея площ е фактор от първостепенна важност. Колкото по-обширна е тя, толкова по-щедро ще ни се отблагодарява. Ползите от старите гори са неизчерпаеми. Причините да ги опазваме са неизброими. А красотата им е незабравима. Но нека в заключение да се запитаме: какво е за нас старата гора? Независимо дали я възприемаме като олицетворение на хаоса или символ на вечността, може би всички ние осъзнаваме, че тя илюстрира живота в цялата му пълнота. Вековните гори у нас са малко, но резервати като Конгура, Соколата, Ореляк, Алибутуш и Тъмната гора са техни верни стожери в битката им за съществуване.